Здравейте отново! Преди да настъпи забраната за риболов на кефал, ще се опитам да изложа някоя друга рибка. Помежду другото ще мина и през някои пастърови места. Надявам се имам успехи там. Преди да продължа, отново искам да ви благодаря за това, че гледате видеята, тъй като не ги споделям в никоя Facebook група и така нататък. Цяло се доверявам на YouTube алгоритъма да ги завърти, така че още веднъж ще се радвам да коментирате, харесвате. Тепърва времето се затопля и ще се опитам да направя някой морски риболов. Надявам се рибите да се раздвижили. Да не губя повече време, закачам GoPro-то и да започваме. Надявам се, че в този вир ще има рибка. Ей, откачи се. Забравих да кажа, започвам с ето тази блесничка на Мепс. Мисля, че е размер 0. На толкова малка река и тук мрежа. Ужас. Така иначе тази за нищо не става, но все пак. Много зле. Всеки път е едно и също. Да, там би трябвало да има. Пак се откачи. Браво! Айде. Какво става, бе? Малки са рибките, ама дебелички. Има доста храна в реката. Ха-ха! Не знам кое е на брой приспособление. Трето, може би, четвърто. Не съм ги снимал всички, ама през няколко стотин метра са. Хоп. Идеално. Точно бях изключил камерата и пред мен е такова. Уха! Но дребосъче. Ха-ха, няма да бягаш. Пак правя неща, които не трябва. Тия тройки... Добре. Все някой път ще се опаря стабилно и ще се забия тройките. Уха! Хо-хо-хо-хо! Браво! Чакай, чакай. Този път с него. Ха-ха! Браво, поредната рибка. Ела, ела. Никак не са лоши. Стабилни кефалчета. Хайде, дебелак.
Гонят, гонят. Айде. Айде. До край не захапа. Аха, дай. Дай. Така. Хо-хо-хо. Хо-хо. По-рязко даже е така. Так. Това е. Влакното да е опънато нон-стоп. Хвана бе! Най-накрая хвана първата си риба. Ай. Скъса. Ха-ха. Yes. Ха-ха.